Здраво, јас сум од Бугарија. Сите знаете дека земјата ми е член на Европската унија веќе 8 години. И во врска со подготовката на Република Македонија за Европската унија, сакам да ви кажа за добрите и лоши страни на унијата. За споредба, кој што е да ви збори, знаете че става збор за пари. За споредба, минималната плата во Бугарија в 2007 година беше 60 евро. Сега, во 2016 година, е 210 евро. Ама откако пак и сметките и за живеене, пари не остануват. И кажете, добро, вие сте умелите, може да учите, може да пътувате с лична карта, може да работите в странство, може да учите в странство. Дайки ви отговор, това е добро, да, така. Но не може дека ти пътува и ти учи тоя в странство, дека има пари. Това дека нема пари, ти се седи дом. Ти кажете, добро, Европската уния дава фондове, пари. Дайки ви отговор, добро е така. Но тези фондове са високото ниво на корупция, логика дека ги користят, не могат да ги ползуват. И за жал не знам къде ги користим. Добро ти кажете, имате достъп до голем пазар, европски пазар. Дайки ви отговор, да, така. Дека в европския пазар българските производители трудно пробиват и трудно подават своята продукция. Подават я на ниски цени, а европските производители я преподават на високи цени. Доброто так е, дека законодавството е синхронизирано с европското и дека можем да се защитим пред европските институции. Знаете, всеки медал има две страни. Так беше добрата страна, но не толкова. Всеки ви сговори за лошата страна. Лошата страна на Европската уния е дека земята ми плаќа членарина в 1 000 000 евро, а не можем да користим тези пари в фондове. Лошо е дека трябва да се сметаме с европските икономски практики, а не всекогаш сме готови за нив и не всекогаш са корисни за нас. Добро е дека има барения за законодавството, кои не всекогаш са корисни за нас. Во заключък, сакам да ви кажа, животът след Европската уния се подобри за некои значително, за други не особено, а за некои нещата са както преди. Може би това се дължи на недостатъкът на българската политическа елита, дека не отстоява българските интереси пред унията. Що да очакувате от бъдещо членство в Европейската уния? Неща, дека трябва да се подобрят, ки се подобрят, но не веднъж. Също така, това зависи най-веки от политичарите и техното отнесуване и от народът, който трябва да ги следи. Поменята започва с умение и с вас, с усите нас. С усрекие и благодарам.